Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е 9 март 2018 година, петък. Днес се навършват, всъщност, като гледаме часовника, след броени минути ще се навършат точно 33 години от най-кървавият атентат, протурски терористичен атентат в историята на България. Взривът във вагона за майки с деца на гара Буново. Първо, поклон. Поклон пред жертвите, вечна им памет и вечно осъждане на терористите, на техните подбудители и на хората, които в днешно време се опитват да създадат такава омраза и такова разделение в българския народ и в българската нация, че да предизвикат прояви на тероризъм и сепаратизъм. За това ще говорим тази вечер в студиото, не за конкретните събития около атентата в Буново и другите атентати. Припомням, че същата вечер и бомбата в Сливен, има във Варна в Златни пясъци, друг атентат има в Пловдив и така. А не за тези факти, които мисля, че са ви добре известни, още повече преди мъничко приключи прекрасният документален филм, посветен на тези събития. Ще говорим за корените на протурския тероризъм и сепаратизъм не само в България. Ще говорим за една последователно и дългогодишно, много десетилетия провеждана политика и тенденция от най-различни политици и политически сили в съседна нам и съюзна уж нам Турция. А мой гост, когато говорим по такава тема, вероятно повечето от вас вече са се досетили кой би могъл да бъде. Това е моя колега Любомир Желев, анализатор и наблюдател на процесите в Балканите, Близкия изток и Турция. Приятно ми е, колега Желев, да ви видя в това студио. Благодаря за поканата, господин Иванов. Сега, първо ще започнем с един репортаж от поклонението. Днес на гара Буново, където по традиция, както знаете, ние от телевизия СКАТ, от Националния фронт за спасение на България, от други патриотични организации, хора от Буново, от община Мирково, а и от различни райони на страната, се събираме на тази дата всяка година, за да почетем паметта на жертвите. Видео, колеги. Синая памия. Със заупокойна молитва, която бе отслужена от отец Йордан, започна възпоменателното поклонение по повод 33-годишнината от кървавия атентат на ЖП гара Буново. Терористичният акт от 9 март 1985 година е дело на трима турски терористи, които поставят бомба в вагона за майки и деца на влака Бургас-София. 7 души загиват, а други 9 са тежко ранени, десетки са усъкътени до края на живота си. Като жители, като наследници на един прекрасен народ, потомци на едно велико племе, ние с нашите действия никога не трябва да допускаме този варварски акт да се повтори. Терора няма граници, няма цвят. Наше задължение да опазим децата си, да опазим поколенията, да предадем това, което носим ние в душите и сърцата си, а това е вечният стремеж за свобода на нашия народ. Паметникът край гара Буново, който е издигнат в памет на невинните жертви на протурския тероризъм у нас, е дело на скулптора Александър Хайтов, а поставянето на монумента се реализира по инициатива и със средства на телевизия СКАТ и Валери Симеонов. В тези години, след 10 ноември, паметта към тези хора и отдаването на значимостта на това събитие, на това зверство, мина през поредица от етапи на обществено забравяне. Това беше в началото и средата на 90-те години. В началото на новия век ние с скромните си възможности и усилия от телевизия СКАТ изградихме този паметник, естествено с таланта на
господин Александър Хайтов и със съдействието на община Мирково, с пълното съдействие на местните институции, и от тогава вече има място, където ние да изразим своето преклонение пред жертвите. Но, освен преклонението, освен нашата категорична решимост да не допуснем повече такива зверски, както и в нашата родина, успяхме да реализираме и други постижения, бих казал. Всички си спомните, че в Търнак, община Руен, Бургаска област, беше изградена чешма в памет на изродите, които бяха организирали този престъпен акт. Хората, които бяха заложили бомбата, в последствие бяха осъдени и наказани с смърт. Тази чешма беше изградена, за да може да противопостави турския етнос на българския. Пак с нашите скромни усилия, основно от патриотите от Бургас, успяхме да постигнем премахването на тази чешма. И тя никога повече няма да бъде построена, защото това беше един световен феномен. Никъде в света няма паметник на терористи. А имаше в България. Вече няма такъв. На възпоменанието присъстваха координатори на НФСБ за страната, както и народни представители от родолюбивата партия. Когато си спомняме за този абсолютен терористичен акт, не трябва да забравяме, че всичко това се случва въпреки желанието, въпреки намерението на целия български народ да бъде единен и да върви към бъдещето. Не трябва да забравяме, че има хора, които действат срещу българщината, срещу българското, и трябва постоянно да се противопоставяме срещу това явление. И си мисля, че сме на прав път, Националния фронт за спасение на България и Обединени патриоти, в борбата срещу това явление, именно срещу тези, които работят срещу българщината и България. Никога да не се случва. Това, което аз от 33 години постоянно минавам от тук, и като си спомням, ми става лошо, защото не обичам да гледам кръв. Не знам как да го обясня това нещо. Не мога да го обясня. Насълзявам се просто. Поклонението завърши с понасенето на венци и цветя от името на телевизия СКАТ, Политическа партия Национален фронт за спасение на България, Община Мирково, ВМРО и останалите присъстващи граждани от близките населени места. И така отново, вечна памет на жертвите, позор и заклеймяване на извършителите и на техните подбудители. И сега започваме разговора с моя гост Любомир Желев за корените на протурския тероризъм и сепаратизъм. Господин Желев, аз дори ви предлагам да не говорим толкова конкретно за тази вълна от атентати, тъй като много неща, много факти вече се изнесоха основно по телевизия, СКАТ, ако трябва да бъдем откровени. Но, слава Богу, напоследък и другите медии така изнесоха факти за тази терористична организация. Затова въпросът ми е следният. След тая серия от атентати и диверсии, защото и диверсии е имало, има едно дълго разследване, продължило над 2 години, което уличава, успява да разобличи извършителите. Те са изправени пред съда, осъдени. Виновните за атентата са осъдени на смърт, присъдата е изпълнена, приведена в изпълнение. Но по време на разследването се установява, че всъщност те са контактували с резиденти на специалните служби на една съседна нам държава. И тя се казва Турция, тази държава. С резиденти на специалните служби, с представители на дипломатическото тяло там, Генералното консулство Бургас и други, под прикритието на дипломати. И затова въпросът ми е следния. Това, което е извършено тогава в България и като диверсия от страна на турската държава, изолиран акт ли е в турската политика? Защото, нали, тогава ние сме в Варшавския договор, те са в НАТО, има някакво напрежение, което се създава по тази междуетническа и междурелигиозна основа. Турция го е използвала, но изолиран акт ли е това или е някаква турска политика, която се води независимо кой е на власт? Господин Иванов, това е заложено като елемент от турската държавна политика още от
много стари времена. Това е наследство и на Османската империя. Като почнете с тия заговори, убийства, султани, принцове, наследници, тези клюки, интриги в султанския двор, това е наследено. После, в началото на 20 век, се създава така наречената специална организация, която е родоначалник на Републиканската служба за разузнаване и при Ататюрк и така нататък. Дълбоки традиция. Просто аз изпитвам уважение, ако може да разберат зрителите за какво става дума, към традициите, към уменията, силите, вниманието, което се отделя на провеждането на специални операции, остри операции, като част от държавната политика на Турция. Ама чакайте, господин Желев, значи тя всяка държава си брани интереси, всяка държава има разузнаване, всяка държава, или почти всяка, има някакви сили за специални операции. Тук обаче ние говорим за нещо малко по-друго. Ако слушаме предишното ръководство и по-предишното, и днешното ръководство на Република Турция, во главе с президента Реджеп Тайип Ердоган, той е най-върлият противник и те въобще са най-върлите противници на тероризма. Още повече, че самата Турция е жертва на терористични актове от... Сега, по какви причини е друга тема, но е жертва, факт е, на терористични актове от десетилетия насам. И какво се оказва, че в същото време, както в този случай, те не просто симпатизират, ами организират, подпомагат такива организации. Примерът от Сирия е красноречив. Много сме говорили, няма какво повече, нямаме и време. Ето днес, например, в специално изявление, постоянният представител на Сирия в Съвета за сигурност на ООН, Башар Джафери, отново постави пръз в раната и заяви без никакви колебания, че Турция обучава, въоръжава и изпраща на територията на Сирия хиляди бивши терористи, главорези от известните действащи в Сирия от преди вече 7-8 години терористични организации, които са признати като такива от международната общност на най-високо ниво. И в същото време Турция провежда военна операция под флага на борба с терористична организация в Африн, която уж била извършила агресия срещу Турция и Турция, позовавайки се на устава на ООН и така нататък и така нататък, водила война за самозащита. Просто по-цинично и лицемерно обяснение аз отдавна не съм срещал. За съжаление, то остава с много малки изключения, без никакви критични бележки. И тук аз искам специално да посоча, че една от основните вини за това, което се случва днес, това военно престъпление в сирийската провинция Африн, където вие си нямате представа цели градчета с население по 15-20 хиляди жители, се подлагат на унищожение с авиация и артилерия, но жертвите сред мирното население не са толкова много, тъй като те предварително бяха изтеглени и всички сега се насочват към, да кажем, столицата, град Африн. Това опровергава и пропагандата на турците, на турското правителство, че мирното население е било използвано като жив щит. Няма нищо подобно. Те сами опровергаха, защото се виждат едни пусти села, където няма жив човек. Всичко е разрушено. Там турците си изпробват най-новата техника. Те открито го казват. Вие сте военен човек, също знам, имате дълбоки познания. Може ли да се каже, че се пази мирното население и се стреля хирургически точно с реактивни установки за залпов огън? Вие много добре знаете, че това са оръжия, системи, които покриват площи по 50, 60, 70 декара с един залп от 24 установки. Какви точкови удари, така да. Там се вършат жестоки престъпления. Но да се върнем конкретно. Тук е мястото, може би, да
цитирам с две думи само и още един случай, който не знам защо беше позабравен. Ами по същото време, там 85-6 година, имаше един много сериозен инцидент от Златни пясъци. Двама терористи протурски от турскоязичното население взеха като заложници две деца. Качиха ги в Ладали беше... Лек автомобил беше, да, и тръгнаха към границата. Да, с два съндъка ръчни гранати, взети от поделение БТР, където един от тях е служил като войник. И тръгнаха към границите и така нататък. Знаете, операция проведена, няма ли се толкова опит тогава. Двете деца бяха спасени, но с сериозни травми. Този случай е още по-забележителен, отколкото да кажем на експлодиралия гюм на пясъка на плажа на курорта Дружба. Ние просто забравяме този изключително тежък терористичен акт. Вземане на заложници деца. Впрочем, вземането на заложници е част от провежданата от Турция политика на международен и държавен тероризъм. Като почнем от арестуваните за нищо френски, германски журналисти и воденето на политически сделки за постигане на определени цели на турската външна политика. И с Франция беше така, и с Германия така. Сега се търси нов заложник и тук пак опираме до тероризма. Водача на политическата организация на сирийските кюрди, партията на Демократичния съюз Салих Мюслим, сега се издирва от Турция с червени бюлетини по Интерпол и хората вече от Австрия, Германия, Чехия, сега Швеция и казват, аз стига вече. Те станаха като любовни писма, тия бюлетини. Чакайте малко сега, това не беше ли същата организация, която най-активно воюваше срещу ислямска държава? Разбира, всъщност. Политическата, и която, да. И която и чието, нали, въоръжени сили в крайна сметка бяха подпомагане и от американците на първо място, но и от руснаците. Точно така, точно така. И руснаците, най-системните борци срещу ислямска държава, за разлика от Турция, която се оказа, вие сте го показали включително и в това предаване, се оказа, че финансира и въоръжава някои от тези групировки, които са, да. Знаете, че когато преди година и 2-3 месеца беше сключено първото споразумение за хуманитарни коридори Алепо, за да се спре там сражението, повече от 15 000 джихадисти им разрешиха, качиха ги в едни луксозни автобуси зелени с семействата, с автоматите. Беше казано, че с лично оръжие отидоха в провинция Идлиб и от Идлиб бяха превозени в Турция. Това е ядрото на този баши бузук, така наречено. Да, свободна сирийска армия, тия гашници, които не се подават на никаква дисциплина, които безчинстват и не могат да бъдат контролирани и командвани. А те дават и най-много жертви, защото генералният щаб ги праща на най-тежките участъци като марцина. Те са осъдени и никой не води статистика колко от тях са загинали, защото те не подлежат на държавно погребение. Друго е, когато турски офицер, сержант, загине. И тук с професор Чуков правихме едно предаване и показахме едни кадри как армията, но заедно с армията и този въпрос на баши бузук, ги изпращат на границата, на турската граница, с турски еничарски маршове. Нали? Да, да, точно така, да. С Мехтер, султанския военен марш. Да, така е. Така е. Но се върна на темата. Сирия е важна тема, но се върна на по-общата тема, корените на протурския тероризъм и сепаратизъм. Сега, аз говоря с конкретни факти, да, които дават обяснение, че това е неизменна част тази политика на държавен тероризъм от външната политика на Турция и нейната отбранителна стратегия. Ако обичате, има един сайт под номер 5, това е от личния, повтарям за първи път, тук ви го казвам, драги зрители, личния семейен таен архив, секретен, на бившия премиер Бюлент Еджевит. Емблематично име за... Колеги, картинка от лаптопа, ако обичате. Това е, нали? Еджевит пише от начало. Точно това. Да. Щом Еджевит пише, да, това е. Тук само са маркирани престъпленията на терористичната турска държава. И аз ще ви цитирам. Това е много, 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 много. Подробности са изложени. Това е от разкритията на
доклада на председателя на Държавния контролен инспекторат през периода 97-98 година, т.е. точно преди 20 години, Куту Саваш се казва, който по поръчение на тогавашния министър-председател Месут Елмас изготви доклад от 120 страници, разследване, от които 11 са засекретени, но ние знаем част от тия секретни данни там и вие сега ще ги чуете, за проникването точно на тези структури в държавната власт и провеждането на остри мероприятия, включително отвличания, убийства, диверсии, атентати през последните, към тогавашната дата, 98 година, последните 10-15 години. Това е по повод така наречената катастрофа при Сусуруук на 3 ноември 96 година, когато един Мерцедес се удари до една бензиностанция в камион и загинаха Хюсеин Коджада, заместник директор на службите за сигурност в Истанбул. А Истанбул това е две Българии. Представете си какъв ранг е бил той, заместник директор на службата за сигурност. До него с фалшиви документи загива издирвания в кавички 15 години вече международен терорист от най-висок ранг Абдулах Чатлъ и един депутат от кюрдските райони Седат Буджак, който е обслужвал политиката на Турция и вършил безобразията в турски Кюрдистан. Чакайте сега, този същия Абдулах Чатлъ ли е? О, това е същия Абдулах Чатлъ, който беше подсъдим в кавички в Рим по делото срещу Мехмед Али Агджа. Да, ето, това са уникални кадри. Това са кадри от съда в Италия, да? Съдебната зала, това е 82-а година, господин Иванов. Това е Абдулах Чатлъ, който 96-та година, 3 ноември, загина при тая катастрофа. И ако не беше загинал случайно, никой нямаше да разбере. Моля ви се, тук подправени документи, фалшиви, МИД и военното разузнаване на генералния щаб изпълнява голяма операция в Европа по указание на тогашния президент Кенан Еврен, който извърши преврата срещу Демирел на 12 септември и по негово поръчение на генералния щаб разузнавателното управление изпращат цяла група, главно сиви вълци, подготвени главорези и терористи, промити до мозъка на костите стереотипни идеологически стереотипи. Представете си да се борят с арменския тероризъм. Обаче, докато гледате това, аз ще цитирам някои от главните операции на разузнаването на генералния щаб и турската разузнавателна централа МИД в страни като, подчертавам, България, Гърция и Румъния. Сега, един момент, колеги, аз сега ще спра това видео. И наистина ще ви покажа този документ, господин Желев. Да, за Еджевит, точно така. Личния архив, секретния. Че внимание, ето, да, ето. Ето ги менцата тук, за не помислите, че нещо се измисля. Да, има. Юнанистан, да, Румъния. Да. И така. И те операциите са свързани с дейността на ПКК, бе. Господин, тук е Мерцедеса, за който споменахте. Да, ясно. Така. Ето ги, да. Цитирам. Бомбен атентат срещу лагера Ламия в Гърция. Това е ето тук първото. След това Юнанистан, Орман и Ангана. Горски пожари в Гърция, предизвикани от агенти на МИД сред местното население. Това не са специално изпратени диверсанти, а по задача на турското разузнаване гръцки агенти предизвикат горски пожари в Гърция. Това същото, което пробваха, те го направиха и в България. Нали, пак български мюсюлмани. Нали помните писмата за плашителите? Да. Ние ще пали жито и ще горим гори. Ще палим гори, нали, на чист литературен така, български език. Помните от писмата? Не споменава се Родос нещо. Това е много страшно. Да, в Крит и Родос бомбени атентати в туристически обекти и хотели. Така. Сега в България и Румъния в заведения и стопански обекти
разкрити от симпатизанти на ПКК. Дрън, дрън, тапляз ви казвам и тук се сещам. Помните ли? Сега никой не помни. Вечер, през нощта на връх Нова година на 31 декември срещу 1 януари 95-96 година беше взривен един кюрдски ресторант на булевард Стамбулийски. Мисля, че номерът беше 15 или 16. И една жена от персонала беше тежко контузена, а вътре всичко беше направено на пепел. И версията на Турция беше, че това било атентат от враждуващи помежду си кюрдски групировки. Нищо подобно, а, драги тук, зрители. Тук според този документ чиста, е за нещо друго. Чиста операция на агенти на МИД в България. 95-та през нощта 31 декември срещу 1 януари. Продължавам нататък. Русия чета на там. Да, срещу центрове мигрантски на кюрдски организации в Русия, в Съветския съюз тогава. Но аз се връщам на действията на този, който видяхте, Абдулах Чатла, защото това е мащабна дългосрочна операция на генералния щаб по заповед на Кенан Еврем, президента, осигурен с агентурата на МИД. Абдулах Чатла от 82-а година, той е освободен от съда. Пуснат е, няма нищо, макар че той е бил от групата на Мехмет Али Агджа. Това е човека, драги зрители, който 81-а година, след като Агджа избяга от строго охраняемия военен затвор Малтепе, с помощта на МИД беше изведен операция. Как ще избяга така един убиец на главния редактор на вестник Милет Абди Пекчи, който заплаши с писмо папата, също публикувано оригинала, и беше изведен в Европа. Как става така? Айде, вие сте затворник, бягате и цяла Европа обикаляте. Австрия, Италия, Франция, Германия, навсякъде нямате проблем с парите, с квартирите, с връзките и стреляте срещу папата на площад Сан Пьетро. Как става така? Ако държавата не е за тебе, нищо не можеш да направиш. И Абдулах Чатла 82-а година го пускат оправдано този процес, който видяхте. Установява се във Франция. И в периода до 84-та година той прави такива злоуми там, че си нямате на представа. Взривяват се арменски културни домове. Във Франция? Във Франция. В паметника на арменски геноцид в Алфортвил е взривен. Това е такава нагла история. Уж водили борбата срещу терористите на Асала. Какво общо има в Алфортвил паметника на арменския геноцид? Този Чатла го взривява. Той е професионален убиец и диверсант. Това е истината. След това на негова съвест лежат 3-4 убийства на арменски интелектуалци, които нямат нищо общо с тероризма. Нищо общо. Ами помнете си, преди колко стават вече 11 години, януари месец, не беше ли застрелян на тротуара пред редакцията на вестник Агос, главният редактор Храндинг? Това убийство до сега не е разкрито. Убиха го тайните служби заради неговата политика в подкрепа и на кюрдското национално освободително движение, на арменския геноцид и на твърдението му, че в Кюрдистан се извършва подобен геноцид. Затова го застреляха. Храндинг. Ето това е държавният тероризъм на турската държава. От тогава минаха толкова години, никакво, няма подсъдим, няма осъден, няма обвинителен акт. Е, излязоха, господин Желев. Не си спомням, излязоха с някакво витиевато за такова изявление, че следите водили към някакви крайни националисти, ма не може да ги разберат кои са точни водили следите. Ми сивите вълци, това са инкубатора на кадри. Сега, хайде да си дойдем, ама баш на думата. Драги хайде зрители, към генералния щаб, управлението за разузнаване, главно разузнаване, управление генштаба, има специално управление, да го наречем, за специални военни операции,
които са били създадени още по време началото на студената война от системата, известна ви вече, която беше разкрита 90-91 година, Гладио. Това са на прикритие нелегални полувоенни структури със съответното предварителна подготовка, обучение, връзки, пароли. При усложнена или военновременна обстановка те подлежат на мобилизация и изпълняват задачи по отвличане на противникови военнослужащи или там администриран персонал, извършване на диверсии, атентати, подслушване, пускане на слухове, дезинформация и много-много още действия, които се водят в такава обстановка. Това до тук, господин Желев, много армии по света имат такива подразделения. В случая на война да можеш да ги правиш тези неща. Въпросът е доколко Турция ги използва или не в случая на война и доколко ги използва, даже както дадохте пример ми Франция, съюзник на Турция в НАТО, съюзническа страна, ти финансираш и изпращаш терористи, които да взривяват и убиват там. Нали? Две години са вършили там тероризъм и го фанаха не за друго, с хероин. И понеже има дело за търговия с наркотици и в Швейцария, 85-та година беше преведен да изпълнява Абдулах Чатуа присъдата си в Швейцария. И чуйте добре, на 21 март 1990 година от затвора Босател в Швейцария, Абдулах Чатуа е отвлечен с операция на МИД, заведен в Турция, фалшива идентичност, паспорти, пари и продължава операциите в Турция, докато стане катастрофата. Спасили са си диверсанта, с други думи, чрез операция. Шапки им свали. Сега, и тъй като не напредна времето... Но за България, да кажем, най-важното, добре, което касае. Драги зрители, преди 4 години изтекоха данни за разследването на парламентарна комисия в турския парламент по повод един терористичен акт в една книжарница за християнска литература, при която бяха убити пастори и други интелектуалци. И там отново стана известно и се разкри, че в дъното лежи терористичната турска държава и нейните спецагенти за мокри поръчки. От доклада, представен в парламента, от разследването за действието на тия тайни военизирани организации за терор и убийства, конкретен случай. Одрин има областно управление на така наречената служба за екстрена мобилизация във военновременна обстановка. На турски няма да ви го кажа как се казва. Началник на тази служба в Одрин е полковник Шенел Зейнел Сайгън, като представител на разнотното управление на генштаба в Одрин. В Одрин има Тракийски университет. В него се учат студенти от много страни, включително от балканските, включително и от България. През месец януари 2001 година въпросният полковник Сайгън, началник на това тайно управление за агентура действие при усложнена и военновременна обстановка, полковник Сайгън, влиза в контакт с декана на химическия факултет в университета в Одрин, заместник ректор и заместник председател на Дружеството за култура и солидарност с тракийските и балканските турци в Одрин. И селническа организация, една от многото в голямата национална конфедерация на балканските турци и селници и така нататък. Той е сръбски косовар или албански косовар, няма значение. И по молба на полковник Сайгън му дава задание следното на декана и председател на това сдружение. Зове си председател. Искам от тебе по две кандидатури, които на мен ми трябват, които да са фанатично предани на майката родина. Ана Ватан. На Ана Ватана.
ама до кръв предани и правоверни мюсюлмани. Оня му дава няколко, как казва се на оперативен език, наводки и полковника сяда допълнителни проверки, проучва ги и по двама души от България, студентите, Македония и Косово, по данни дадени от този заместник-председател на изселническа организация, която трябва да служи за мост на приятелството и добросъседството, с което всеки ден ни убеждават, че това са лоялни двойни граждани и така нататък, полковника ги вербова и на тях им се дава от генералния щаб специална стипендия на издръжка на генералния щаб. И ги готвят за работа в България, съответно Македония и Косово. Аз съм уверен, че следва една друга операция. Ако сега ДАНС, не дай се Боже, се сети да види, абе, кои са били студенти в Одрин този период, 2001, 2002, 2003 година. И какви длъжности заемат сега? И сега къде са? Нищо няма да намери, защото, примерно, един от вербованите македонски студенти, който говори прекрасно български език, се казва, че е останал да работи в Турция. А на него му се дава легенда, като нелегал, български документи и той се настанява, устройва в България. И сега той е някъде в България и чака на копчето, ако стане нещо. Също така и български... Чакайте сега, господин Желев, едно уточнение. Тези данни, които сега не ги изнасяте, откъде ги имате? Покажете сайта. Това ли? Да. Покажете, колеги. Покажете, това е от това парламентарно разследване, което да, си дирах. Да, преди 4 години, и то точно преди 4 години, месец март, мисля, е публикация. Да, 6 март 2013 година, да. Сеферберлик Тетик Курулу. Това е точно за военновременни действия, нелегалната структура от агентура за отвличания, разпити, атентати, пускане на слухове, дезинформация. И надолу може да покажете, надолу. А, така. Ей, там всичко е написано още. Който разбира турски, аз ви го разказах. Искрено сега, се надявам, че и най-новото, българските тайни служби, ДАНС, искрено се надявам, че ги знаят тези неща. И поне, ако не, друго са, как да кажа, им е станало ясно кои са, да за да могат да ги следят. Много се надявам да е така. Ама не забравяйте, че те са пратени там да следват по списък, предложен от ДПС. Практика, която е още от 94-та година. Те почнаха да изпращат свои кадри. И много от сегашните кадри, и те добре подготвени, не ги подценяваме, са завършили висши училища, университети в Турция и някаква друга подготовка. След като, примерно, Корман Исмаилов сам се похвали преди 2-3 години, че Недждет Мензир, бившия директор на Истанбулската служба за сигурност, на когото ръцете са изцапани от кръв и който организира бомбен атентат на 4 декември 1993 година срещу един прокюртски вестник, при който загина един служител на сградата, му е него като баща, който е го възпитавал и на когото той е много задължен. И въпросния, заедно с другия, който е дал документите на Чатлъ и беше бивш министър на вътрешните работи по време на катастрофата. Да припомня, Корман Исмаилов, бивш лидер на младежкото ДПС. Да, след това стана лидер на партията на Касим Дуа, която се отцепи от там. Бяха след почетни това, гости на ДПС. След това съюзник на Лютви Местан и сега не го знам къде ще се появи. Между другото, ние с господин Исмаилов се познаваме добре. По ред биографични причини. Аз тези неща, разбира се, не знам как да ги знам, но нищо чудно. Да. Той е възпитаник на университета в Коня, сега, обучаване в Турция. Вие знаете в Коня, другия в РГИС, в Кайсери и в Одрин. Това са трите университета, където са отпуснати държавни турски стипендии по предложение на ДПС, одобрени с да на турското посолство в София, пратени там и им се уреждат тези неща. Ами не е ли Турция тази, която сега извършва открита подривна дейност и не случайно стана съвещанието там и в сараите онзи ден заради ЧЕС, където отново казаха, че
Те искат да влязат в изпълнителната власт, в управлението, като демонтират системата и изхвърлят крайните националисти и популисти от правителството. Е, имат предвид Обединените патриоти. И те да станат. Ами Турция работи. Нали, това е политика на вице-премьера, който отговаря за политиката на Балканите. Хакан Чавушоглу, драги зрители, това 5 пъти сме ви го казвали и показвали. Те изпратиха тук емисар, почетен председател на Конфедерацията на Балканските и Тракийските турци, най-голямата организация на изселниците. И тук провеждат срещи и с Доган, и с Карадая, и с Лютви Местан, и с Касим Дал за обединение на трите фракции да станат един юмрук и да направят заявка като едно цяло за управлението. Тази дейност се извършва в момента за създаване на една отново единна протурска мисулманска партия. Между другото, едни зли езици говорят, че скрита линия на финансиране смятат да финансират и един друг политически проект, някакъв шоуменски проект, не го знам какъв е той, който да призвика разбъркване, така че ДПС отново заедно, ако успеят да се обединят и с гласове от Турция и прочие, отново да станат вечния балансер, от който, нали, хляба е ножа, как беше казал Доган, аз разпределям порциите. Да. Сега да. Долу ли напред на времето? Да. За това нещо и по този сайт вие ме помолихте да го извади и него. Не разбирам турски, така че вие кажете. Това пък е по повод, има един сериал «Долината на вълците», той господин Слаков е говорил и го е гледал много. Там това е филм-сериал за специалните служби на Турция и на задграничните операции, който цитира точно, е взет в сценария в един от епизодите, точно Йозел Харп, дето е управлението за специални операции към разнотното управление на генералния щаб. Хората си правят и филми за специалните си операции. Аз не мога да им се сърда. Това не ви изненадва. Въпросът е да не ме. Да. Да. Въпросът е, който вие поставихте, ние дали ги знаем тези работи, като казвам ние, нашите служби и как работят. Като държавен тероризъм, по-красно речи, в пример от това, не мога да намеря. Точно преди 23 години, значи тия дни, 10, 11, 12, 13 март, чрез посолството на Турция в Баку, с активното участие на посланика Алтан Караманооглу, Ертурул Гювен, резидент и официален представител на МИД в Баку, защото Баку е братска държава, там те тайни нямат, и агента на прикритие на МИД, високопоставен, който под прикритието на ТИКа е внедрен в парламента на Азербайджан да оказва помощ за приватизацията, банковата реформа и така нататък, организират опит за въоръжен преврат срещу тогавашния президент Хайдар Алиев, баща на днешния Илхам Алиев, и ОМОН тръгват срещу президентския дворец. Обаче някой беше предупредил азерския президент, армията беше такова, почнаха сражения, към 400 убити, арестуван беше този на прикритието на ТИКа. ТИКа, това е Турската агенция за сътрудничество и развитие с турския свят. Едно официално прикритие на МИД, ами преди 10 години изпълнителен директор на тая агенция беше сегашният директор на МИД Хакан Фидан. Какво повече да ви говоря? 99-та година, драги зрители, на 19 февруари, същата агентура на МИД и на генералния щаб организират опит за преврат в Ташкент, като първо започват 4 бомбени експлозии, страхотни, срещу банки и административни сгради, срещу Ислям Киримов, тогавашния президент на... Не се играят, значи. Азербайджан, Узбекистан, вече в съвсем Централна Азия. Но това е съвсем Азия, много време, 99-та година. Ами да ви кажа нещо друго. 92-та година, като специален външно-политически съветник на тогавашния премиер Сюлейман Демирел, който след смъртта април месец 93-та година на Тургут Юзал, а и тая смърт, искаха на нас да ни я припишат. Помните, отровна лимонада на Вежди Рашидов и така нататък. Те си го убиха. Те. Пак е и тия кланове в тайните служби и в генералния щаб. И Демирел
специален външнополитически съветник по политиката в Средна Азия, бившите съветски републики, стана третия участник в групата на Мехмед Али Акджа, само че не го видяхме там от залата, Енвер Алтайлъ, който поначало е узбек, който 70-те години края се подвизаваше в тогавашната Западна Германия, който беше представител на тюрдите и на сивите вълци. Те там пуснаха корени в Западна Германия, сивите вълци, още тогава, 78-79 година. И Енвер Алтайлъ, високопоставен кадрови служител на МИД, придружаваше Демирел навсякъде и беше внедрен в най-високите етажи на управлението на тия република. Тюркменистан, Узбекистан, Таджикистан и така нататък. И сега, моля ви се, преди една година го арестуваха, защото извършвал дейност в Средна Азия в полза на Фехтуа Гюлен и на ЦРУ. Еми сега ли разбрахте, че е бил агент на ЦРУ и че е работил 15 години под прякото ръководство на Рози Назар и на Греъм Фулър. Греъм Фулър беше заместник директор на ЦРУ по въпросите на Турция, Иран и Близкия изток. Сега Ердоган започва да разчиства, не започва, той си продължава, отдавна го е започнал да разчиства терена от всякакви други, които биха могли, не може с него да са работили, но биха могли да бъдат и конкуренти. Това е ясно. Да. Сега, господин Желев, наистина трябва да приключваме предаването, защото има време за час по България, разбира се. От това, което казахте, аз знам, че можете и още много други неща да кажете, но дори само от това, което успяхте да кажете в това кратичко тази вечер предаване, извода мисля, че е повече от категоричен. Този протурски тероризъм, сепаратизъм, тайни операции и така нататък са държавна политика в съседната нам Република Турция, с която иначе е хубаво да поддържаме чудесни отношения, но това трябва да го имаме предвид. На равностойна основа и взаимно уважение. Това трябва да го имаме предвид, защото това е от много-много десетилетия насам с многото факти, които изнесохте. И то очевидно няма и да спре. Може то да ще продължи. Едно много важно. Едно само. На 9 януари 2013 година, точно преди 5 години, в Париж, високо, добре подготвен, хладнокръвен агент на МИД. Това е доказано, ама има всичко. И Омер Гюнай се казва, застреля в офиса в Париж, номер 147, Рю Фобур, мисля, че беше, в 11-ти район на Париж, турско-арабски район, три активистки на Централния информационен център за Кюрдистан в Париж. Три жени ги застреляха хладнокръвно. По задача на МИД. Операцията продължава и сега. Има списъци с кюрдски активисти по Европа, които подлежат на ликвидиране. Казвам ви го с цялата отговорност на моите думи. Благодаря отново на моя гост Любомир Желев. За съжаление, времето не ни стигна, но вие можете да гледате господин Желев и утре ще бъдете ли гостили в други ден при господин Солаков? В неделя. И след това понеделник. Понеделник се е вашето предаване край Босфора. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Не остана време за зрителски въпроси, но пък има време за час по България. Гледайте го.